Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, можем да кажем следното нещо с днескашния ден. Имаме вече точна, конкретна информация кога ще настъпи краят на конфликта на територията на Украина или кога ще дойде краят на специалната военна операция. И така, скъпи приятели, това, което можем да кажем от вчерашната пресконференция, аз я пускам, защото вчера наистина малко материали бяха излезли, но... Съюзники продължават въоружать вооруженные силы Украины, а киевский режим кидает необученных солдат бессмысленные штурмы на убой. Такие циничные действия Запада и их приспешников в Киеве лишь подталкивают Украину к самоуничтожению. В этих условиях продолжаем наращивать боевую мощь вооруженных сил, в том числе за счет поставок современного вооружения и совершенствования подготовки войск с учетом опыта специальной военной операции. Последовательная реализация мероприятий плана деятельности до 2025 года позволит достичь намеченных. Така, скъпи приятели, ясно се чува от пресконференцията на Шойгу, че той казва 2025 година, а това, което аз мога да цитирам, нека да вземем целият цитат, който казва: последователното изпълнение на мерките и плановете за дейност, до 2025 ще позволи постигането на поставените цели, отбелязва министър на отбраната на Руската федерация Шойгу. Така че, скъпи приятели, имаме за първи път официално лице от руският, така да кажа, виш елит ешалон, кога реално погледнато се вижда краят на конфликта, т.е. не краят на конфликта, а кога се вижда краят на специалната военна операция. Сега, много хора ще кажат, дали, ама то това политики и така нататък, Има няколко много интересни неща, които ние трябва задължително да ги разгледаме след това изказване. Не знам дали днес ще имаме възможност да разсъждаваме върху други неща, дали ще имам възможност да ви покажа и други неща, но длъжни сме да обърнем внимание на това нещо. Защо? Защото това не е нещо, което се казва от политическо лице. Това не е политическо лице. Шойгу, да, той е политическа фигура, но преди всичко той е военен, така да се каже, колкото и да не го признаваме, той управлява силово ведомство. Силово ведомство, в което той казва следното нещо, че армията ще достигне такова ниво и такива възможности да може да приключи конфликта в Украина или да постави точка на горещата фаза на конфликта през 2025 година, по начин, по който ние искаме. Тоест, те казват така: пътя, по който сме избрали, пътеката, по която вървим, начина, по който мислим, че ще го направим, и предпоставките, които сме заложили, че противниковата страна ще има, на нас ни дават увереност ние да твърдим, че през 2025 година ще постигнем задачите, които искаме. Тоест, той казва следното нещо: без значение вие какво дават като въоръжение, без значение вие какво правите като маневри, без значение дали ще пратите армия или не, без значение дали вие ползвате каквото и да е, ние смятаме, че до 2025 година на територията на Украина няма да има боеспособна армия, която да попречи на руската армия да постигне задачите, които са им поставени от висшето ръководство. Това е много интересно нещо, което се казва и което аз разбирам. Сега ще ви обясня защо. Защото, реално погледнато, скъпи приятели, руснаците в рамките на тази година са приели 325 000 нови контрактници. Нови хора са се присъединили към руската армия. И Медведев казва, че тези хора влизат в цикъл, който ще е 6 месеца на обучение, между 6 и 11 месеца на обучение, преди те да почнат да бъдат годни
и подготвени войници. Още от тук слагаме до година, май месец, че тези войници ще са готови да бъдат подготвени и да бъдат влезли на фронтовата линия. Тоест, условно казано, до година, май месец, Русия ще има готова 1 милион армия, сила. Като казвам армия, сила, имам в предвид войници, които са способни да воюват. Тук не включвам състав като генерали, някъде по някакви щабове, инженерни войски, някъде по някакви инженерни места. Тук говоря за живата сила. Тази сила, която е чистият, както на времето в българската армия са казвали, щика. Бройки на войник, който носи оръжие. Оперативни войници, които се занимават с войнишката работа, именно да носят оръжие. Така че там тук някъде армията почва да наброява вече 800 до 1 милион. Ще наброява руската армия, руските щикове, така да кажем. Сега, много е важно в момента да погледнем какво имаме от другата страна. От другата страна в момента аз лично за себе си залагам, че украинците имат около 250-300 хилядна армия, която е всичко. С щабарите, с хората в тила, с гарнизонните фурни, които готвят хляба, примерно, нали, с всичките тези хора, около 300 хилядна максимум. Какво имаме извън Украина? Имаме извън Украина, имаме една Германия с 150 хилядна армия, една Англия с 150 хилядна армия, една Полша с порядъка на 200 хилядна армия, една Франция с 200 хилядна армия и една Италия с 150 хилядна армия. Тоест, имаме едни 800-850 хилядни армия на НАТО, големите държави в Европа, които имат тази армия. Плюс имаме едни, по мое изчисление, около 40 хиляди американски войници на територията на нашият континент. Тоест, стават около 900 хиляди войника. Плюс 300 хиляди украинци, стават 1,2 милиона хилядна армия, групировка, която има в момента на територията на Европа. Срещу нея ще имаме около 801 милион армия, която ще е срещу тях. И сега забележете най-интересното нещо, което предстои като изчисление. От тези милион, да кажем милион на милион, да кажем милион, аз не мисля, че Европа може да изкара милион истинска армия. Тук са голяма част от тези хора с администрация, генералитети, хора с куфърчета, където ходят в едни кабинети, и те си нямат и на представа за какво става въпрос. Там са и военните полиции, там са всичките тези неща, които те няма да идат. Може би 60% от това нещо е наистина армия, реална армия. Тоест, от 1 милион сваляме 600 хиляди. Тоест, имаме някъде около 800 хиляди щика на този момент, които са реалните военни от големите армии, плюс Украина. Интересното нещо е, че те с тази армия не могат да си върнат територията на Украина. Дори да вкарат тази голяма групировка натовците, те не могат да върнат, не могат да направят превес в битката. Интересно е как ще обяснят на народите си, че те започват да изпращат цялата си армия. Нали? Не някакви групировки. Цялата си армия да изпращат. Ако вземем вариант, че те трябва да изпратят групировчици, по колко групировки ще изпратят? Да изпратят примерно по някакви корпуси или нещо такова, което около 25-30 хиляди човек. Да ги съберат. Имаме Америка 1, Англия 2, Франция 3, Италия 4, Англия 5, Турция няма да участва, Полша 6, да ги сложим. 50 хиляди са много, но да ги сложим около 25-30. Ще ги сложим 200 хиляди човека. Тоест, в момента НАТО могат да изпратят 200 хиляди човека, които да се бият на територията на Украина. Ще ги победят ли? Не. Ето защо Шойгу го казва това нещо с днескашен ден. Ние,
ще имаме армия, която да бъде готова и да посрещне всички предизвикателства до 2025 година. Сега, тук е фърлено зарчето. Защо? Защото ако вие искате да победите тази армия, вие ще трябва да направите цялата логистика и да впрегнете цялата мощ срещу това нещо, за да почнете да го създавате като бази, тилови бази. Тоест, Полша трябва да се превърне в един огромен плацдарм, в който трябва да почнат да се изпращат танкове, самолети, вертолети и какво ли още не, какво ли още не. Американците са подписали с поляците за един много бройки танкове. 1500 танка, 100 вертолета и така нататък, така нататък. Но идеята е, че те са ги разписали между 26-та, 25-та, 25-та и 30-та година, в продължение на 5 години да нараства тази сила. Тоест, поляците няма да могат да влезат в рамките на 20-25. Тоест, тази цялата армия на НАТО не може да се пригрупира, да се запрати до западните граници на Украина и да чака там в рамките на една година, две години. Тоест, играта ще е приключила там. Тоест, армията, която ще е украинската армия, тя ще е силно редуцирана вече, без да има способност да бъде основната бойна армия. И основната бойна армия ще трябва вече да влезе тези частично мобилизирани армейски подразделения, които идват от НАТО. И ще стане така, че вие на територията на Украина ще се бият изцяло натовски подразделения без украински войници срещу изцяло руска армия. Тоест, за какво става въпрос? Според вас тези народи в тези държави дали са глупави, дали няма да се усетат, дали няма да видят истината, дали няма да зададат въпроси? Става много интересно. Още повече, излизаме от тематиката на чистите цифри за армията и за създаване на групировки, как се докарват танкове, как се докарват самолети, къде ще седат, няма ли да седат, първият натовски войник, който влезе, какво ще го посрещне, така нататък и така нататък. Няма да се обясни на немски. Вие представяте ли си ги немците да кажат, ние ще изпратим 50 000 на бригада или корпус, ще ги изпратим в Украина да се бият. И да не си кажа, ма за какво да се бият? За какво да се бият? За какво да се бият? Или пък приемам във французите. Ние ще изпратим 50 000 французи да се бият. Как така ще изпратим 50 000 французи да се бият? Защо? Или пък италянката тази, която е министър писа. Ние гласувахме 30 000 италянци да се бият. Ама как? За какво ще ги пращаме тези 30 000 италянци да се бият на територията на Украина? Защо? Те руснаците не са назаплашали нас. Руснаците си окей, те си воюват там с украинците, украинците побеждават, украинците настъпват. Сега ще се върнем и на мълбета за настъпването. Разбирате ли, няма лойка във всичко това, което не, реалността не се среща с заявеността, така да се каже. Така че това наистина, което казват Шойгу, е много сериозно и в светлината на това, което ще се случва от тук на сете, показва твърдата решимост на Русия да приключи конфликта първо с силов метод, второ на всяка цена, постигайки своите цели, а именно денацификация, демилитаризация и правителство в Киев, което да е сгодно да общува и да говори и най-вече неутрален статут на Украина. Това нещо е поставено като цел през 2025 година. Идва това изказване. Много е тънък момента сега, който ще ви кажем. Това изказване идва 3 дни след като беше проведена тайната среща между Саливан, Вани и след това Вани, външния министър на Китай, излетна и кацна в Русия и говори с Патрушев, после отиде на разходка и с Путин. Но! Забележете какво става. Саливан, скъпи приятели, това не е човек от политиката. Той не е администратор. Това не е говорител на Белия дом. Това не е политическо лице. Това е човекът на националната сигурност. Това е заместник секретар по националната сигурност. Заместник секретар по националната сигурност е Саливан. От другата страна на телефона е Патрушев, заместник-председател на Комитета по национална сигурност на Русия. Какво е направил Вани? Вани е бил телефона.
На срещата, в която Съливан се срещнал с Вани, аз съм абсолютно убеден и ви го казах това нещо, е даден един документ и в този документ е написано бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. И е даден на Вани. Вани е отишъл и го е занесъл на... Вани е отишъл и го занесъл на Патрушев. Защо е била срещата? Моето лично мнение е следното нещо. Америка осъзнават две неща. А конфликта, който назрява Тайван-Китай, те го знаят много добре, че стартира между 26-та и 28-та година. Китай ще е готов да ескалира конфликта на друго ниво. Америка е притисната възможно най-бързо да приключи този конфликт. Сега, това са неща, които се знаят без да се говорят. Китайската страна иска да е втегнат в този преговорен процес, защото китайската страна може да даде съвет на американците след дългите преговори, които са водени, след големите разговори, какво точно искат руснаците. Друг е въпроса, дали руснаците биха послушали какво, т.е. американците дали биха послушали китайците какво ги съветват. Китай като цяло има, му е изгодно този конфликт да протича малко по-дълъг период, защото те при тях подготовката върви по-добре. Америка не може да привключи от Украина на Тайван толкова бързо и за Китай това е добре. И забележете какво чуваме два дни след тази визита. Русия ще постигне целите си през 25-та година. Тоест, отговор на Съливан е даден. Ние няма да замразим конфликта, ние няма да седнем да преговаряме, ние искаме или изпълнявате нашите условия и приключваме играта и вие почвате да се занимавате с Китай, или продължаваме играта. Това се каза днеска на шахматната дъска, точно това беше обявено. И не случайно това не го каза Путин, каза го военния министър. Той казва така, ние дигнахме оборотите, модернизираме оръжията, дигаме технологиите, подготвяме си армия и в 25-та година ние ще сме готови да приключим играта. Тоест, той казва следното нещо, което казах по-рано. Каквото и да изкарате срещу нас, ние сме готови да го приключим до 25-та година. Тоест, идеята е, че тук вече се среща много голяма решителност. И какво идва след всичкото това, защото има една подбуда на американската страна това нещо да го прави. Връщаме се по настъплението. Руснаците много умело вкараха в играта следното внушение. Отстъпващият и защитаващият се е слабият и е защитаващият се е отстъпващ и той следователно е слаб. А нападащият означава, че е доминиращ и че той ще постигне целите. Това нещо те го подмениха като фон и го оставиха американците и западните медии да вярват на този изкуствен балон, който звучи много красиво. И когато, ако си спомняте, в първите два месеца, когато руснаците тръгнаха да нападат, медиите, дълга колона до тука, дълга колона там, трето, четвърто, украинската армия, нали, ще приключи, това, онова, фона беше, че нали, тотално, руснаците доминират, нападат, така, така, така. Но цялата форма за какво беше? Цялата форма беше да се създаде една шуматовица около Киев. Ще падне ли Киев? Няма ли да падне Киев? Руснаците взеха целия юг отдолу, създаваха коридора, оградиха южния рубеж. Много пъти съм го казал, че за тях това е най-важния рубеж. Долу, Бердянск, Мелитопол, Мариупол, да изтеглят фронтовата линия до тук, до където е. Да, можеха да я вземат още малко, можеха да предвижат линията до Орехов, до Гуляйполя, до самите прегради на Запорожие, но самия град Запорожие щеше да бъде разрушен тогава. И да кажат, до тук, нали, това е играта на тях. Ние вече сме доволни от тук. Имаш си фланга на Донецка област и си взел и отделно си дължиш цялото Запорожие и по-голямата част от Херсон. И ти си казваш, окей, изтеглям се. Вие сте по-силните и ма набихте. Аз сега се прибирам. Тактиката на украинците в първите месеци на войната каква беше? Седат в защита. Сега, слушайте внимателно. Тактиката на украинците бяха. Седат в защита, скрити, на укрепени позиции с противотанкови оръдия. Умбър, умбър, умбър.
това нещо да ви напомня на нещо в момента. Руснаците в момента правят същото. Укрития, защити, противотанкови оръдия, ломбур. Малки мобилни групи, големи колони, само че се смениха. Украинците бяха в защитата, руснаците бяха с колоните, сега руснаците са в защита, украинците са в колоните. Нападение. И Запада, нападение. Успехи, отвоюване. И медията ври, екипи. И в един момент трябва да кажат, няма нападение. Трябва да ги върнем в защита. И те казват, как да ги върнем в защита? Защита означава провал. Давай, още нападение. Няма. И всичко това в навечерието на изборите. Как ние ще изкараме положителният... Как ще генерираме от това нападение, което трябваше да е успешно? Как ние ще генерираме... Байдън е велик. Байдън това, Байдън това. Не могат да го генерират това нещо. Край! В момента те не могат да генерират този успех. В момента те имат една дума нападение, която всички руснаците казват. Да, те нападат, ма нека да нападат. Ние се защитаваме. И те, ние нападаме, па те се защитават. Да, не. Обаче няма успех. Нападение и защита не е едносилно на успех и неуспех. В случая неуспех и успех. Нали? Няма как нападението да е равно на успех, защитата да е равна на неуспех. Тоест, виждате руснаците колко ловко подминиха благодарение на тях, на тяхната игра, която те приложиха срещу Русия. В момента руснаците как извъртяха играта и им я дадоха и казаха, ай сега вие го носете нападение успех, защита ни успех. Вие го носете то товар, ние го износихме. Ние се прибрахме от Херсон и вие всички ни обяснихте как сме слаби, как сега ще напобедите, как украинците сега ще стигнат до Москва. Ай вземете го то гореш картоф и вие го носете. И в един момент, не е така. И сега няма как политическия елит на щатите да трансформира обратно риториката. Защото ако те тръгнат да говорят, че и то е време за успешна защита, ами те руснаците правят успешна защита. И хората ще си кажат, те руснаците правят успешната защита. Как са стигнат до тук, че руснаците правят успешна защита? Ние не можахме ли ни да я направим? Нашите генерали и нашия президент не го ли видяха това нещо? Те не го ли бяха изучили това нещо? Защо те трябваше да станем така пък ни така? Започват естествените процеси на зрение в техните медии, които вече не могат да обърнат толкова ясно палачинката. Не, че не могат, те ще обърнат, защото няма къде да идат другаде. Но истината е, че от другата страна не казаха, никакво замразяване на конфликта през 24-та година. Пичове, ние ще седим в защитните рубежи и ще бъдем неуспешни. Вие ще бъдете успешни и ще не нападате. И вие ще сте успешни, защото ще не нападате. До 25-та година така ще е. Вие ще сте с успехите, ние ще сме неуспешни. Така че, много хитър ход от страна на руснаците. Много добре изиграно, много ясно казано. Пичове, не дайте си правете планове за замразяване на конфликта. Каквото и да правите, играта ще свърши 25-та година. Ако не искате 25-та година, взимайте, стягайте армията и идвайте сега. Ако седите и чакате, колкото повече вие чакате, ние ще станем все по-уверени и все по-уверени. А вие трябва сега да бързате, за да дойдете с армия. И грешките ще са за вас. Нито снабдяването ще бе окей. Нищо. Няма да ви подготвя на инфраструктурата. Нищичко. А вие трябва да влизате в момента. Така че виждате, руснаците тотално в многоходовката ги надиграха. Другото нещо, което е много специфично. Китай. Китай носят предложението, сега се прибират в Китай. Вани казва, руснаците до 25-та година ще ги държат на иглата. Давай да действаме. И Си Цзяопин, добре, почваме да действаме. И почва сега да се действа. Сега план, как ще изградат стратегията. Свършва 25-та година Украина и започва Тайван. И вие според вас, дали е Америка от Европа, ще мога да се превключи директно в Азия. Абсурд. И там ще има едно успешно дебаркиране, взимане на голяма част от територията. Аз съм абсолютно убеден, че там ще има дебаркиране на острова.
успешно взимане на голяма част от територията и едва тогава може нещо да се случи. Но острова като такъв няма да е изцяло под контрол вече на Тайван. И американците го губят. Тоест, ние виждаме много тежко решение в момента, което предстои пред американската администрация. 24-та година, за да спаси тайванския казус, трябва да изостави Украина. И да капитулират безусловно, да се оберат и да остават Украина в руската сфера на влияние. Аз съм сигурен, че тя няма да е само Украина. Има и други неща, които ние не сме наясно какво точно са говорили великите сили. Но е истина, скъпи приятели, че от тук нататък идват много тежки моменти за администрацията на Байден. Защо? Няма, аз съм го казвал това пъти, много пъти, няма нищо по-страшно за администрацията на Байден от администрацията на Тръмп. Нищо по-страшно няма. Защото Тръмп не е системен политик. Тръмп е гласът на недоволните американци от американската олигархия, която беше създадена през последните 20 плюс години. Това са клановите Клинтон, клановите Буш, клановете Обама, клана Байден. И Тръмп точно иска тези типове кланове и тази типа клановост в политиката на Америка да бъде разследвана и да бъде разнищена. Така наречената дълбока държава. И тук вече идват много интересните моменти. Тръмп идва на втори срок, който той няма за какво да се бори и повече освен наистина да прекара закони, да прекара промени. Ще стане много интересно политик, т.е. политик Тръмп, който не е системен политик, който иска и накара ФБР да разбере какво се случва с изборите през 20-та година, какво се случи с изборите тогава, да видим те пощински кутии и те пощински преброяваници. Какво става с Biden Family? Дали те наистина са взимали рушвети от Китай и от Украина? Какво става още друго, което трябва да попитаме, примерно, което е интересно? Да, какво стана с секретните документи, които бяха намерени на Джо Байден гаража? С каква цел са били там? Имейлите на госпожа Клинтон, която обясняваше там, помните ли един скандал за един компютър, за едни имейли, от кой какви пари е получавал и така нататък. Ами, случайно, дали принца на Саудитска Арабия няма какво да ни каже и той на нас. За, така да се каже, подхода на бизнес, който се е правил преди това нещо. Защо саудитите се разсърдиха на Америка, отидоха при Русия. Това са все интересни въпроси, които ще се задават от страна на Тръмп. И примерно един кандидат като Пенс, той е изгоден за демократите, защото той е системен. Има си едни такива системници, които са и при републиканците, и при демократите, които не нарушават комфорта на големите компании, не нарушават комфорта на държавата, сенчестата държава, така да се каже. И те стават кръг от нея, така както са Съливан, така както са Нуланд, така както са Кирби. Това са хора, които са част от тази държава. Тези хора просто сменят имената си, но тази система я има в Америка. И когато ти наистина влезеш с един човек като Тръмп, той иска да разбере защо я има тази система и защо тази система управлява Америка без значение кой е президент. Защо не президента да си управлява държавата. Защо тази система управлява и кара така, че вота на избирателите да бъде подменен с желанията на тази система. И тук са нещата, които са много, много, много по-страшни, отколкото загуба в Украина, отколкото загуба на Тайван, отколкото каквато и да е загуба. Защото това означава, че вътрешния елит на Америка е време да бъде разтресен, така се каже, и да бъде разгледан вътре в самия елит, да се влезе и да се види и да се каже, я виж сега тук какво става. Ви представяте се така да пипнеш вътре в катрана и да изкараш и да кажеш, да изкараш нещо от там и да кажеш, какво става тук? Така че това е много по-интересният момент. Добавяйки ситуацията, какво става с миграцията? 11 000 човека за един ден, вчера клипа, който аз бях пуснал по погрешка,
трябваше да ви го пусна, но в бързината го забравих. 11 000 човека за един ден са пресекли от Мексико в Америка емигранти. 11 000 човека. Най-голямата опасност за Америка в момента се казва Мексико и мексиканските картели. Защото те правят каквото си искат на територията на, на Америка. И никой не може да ги спре. Никой не може да ги спре, защото няма воля. Защото знаете ли каква е реалността? Аз, тъй като и там много добре съм се запознал с тази тема. Там, скъпи приятели, трябва американските военни да влезат в Мексико. Обаче не да влезат, да атакуват Мексико. Защото те, ако атакуват Мексико, това означава, че трябва да обявят война. А те трябва така да направят, че заедно с мексиканските военни да тръгнат да правят специална военна операция срещу картелите. А мексиканските военни на този етап и мексиканските политици не са съгласни с това нещо. Така че тук вече стават големите неприятности. Другото, което е американските, мексиканските картели, те владеят много голяма част от американският черен пазар, така да се каже, не знам как да го кажем. И те могат да си позволят да правят някои неща на територията на Америка. И когато това нещо се случи, нали, когато едните влезат, другите направят другото и тръгва да ескалира тази графика, другите направят някаква ситуация в Америка, другите трябва да влезат силово вече с големите формирования, подразделения. Ама вие град като Мексико, 20 милиона, с колко армия ще го държите? Ако другата армия не е на ваша страна. Окей, да кажем, американците имат тотално превъзходство. Спътници, дронове, самолети и какво ли не. И дори мексиканската армия да не е съгласна, те ще могат да ги опънат така на някакъв равнинен участък. Ами, в тези градове. Ти с какво ще вкараш в тази армия? 1 200 000 е американската армия. Коя армия ще мобилизираш ти, за да правиш офанзивна операция на територията на Мексико? И това нещо много ясно се казва в всички речи на Трамп, че на тях проблема, най-големият проблем в момента е границата. И той много ясно казва, аз не познавам хора, които са били убити от руснаци, но аз познавам хора, които са загинали вследствие от наркокартелите. Разпространяването на дрогата в наркокартелите в Америка. Така че виждате все много интересни въпроси, които няма кой да даде отговор, освен единствено логиката ни. И затова аз ви казвам много пъти, че действието тук на картата на Украина, това е върха, който е пламъчето, така да си каже. Но отдолу огнището, жаравата, където е отдолу, това е коренно различно нещо. И там е големия проблем. Защото ние сега виждаме една неуспешна кампания, която ще трябва демократите отново да изпият. Бягане от Афганистан, позорно бягане от Афганистан, до някъде неуспешна кампания в Сирия, бягство от Украина ще трябва да има. Така че, наистина, ескалацията върви много нагоре. Сега много хора казват, нали, до ядрено оръжие, ядрени провокации. Аз не мисля, че на този етап някой би отишъл да прави ядрена провокация срещу Русия. Защо? Защото това нещо означава едно единствено нещо, този да бъде изтрит. Тотално да бъде изтрит. Така че най-вероятно ще се опитат. Да, ще се дадат някакви атакам си, ще се дадат някакви опити да се ударат някакви тилови бази и до там. Руснаците не са глупави, вече всичко са изнесли достатъчно далеко на изток. Със сигурност руснаците, ви виждате, моите предположения, може би се оказаха прави за хотел Одеса и за порт Одеса. Виждате, два дена, тишина, нямаме атаки над Крим и над Севастопол, такива масирани, което показва наистина, че явно голяма част от операторите и от този тип персонал е била там и там е имало нещо като щаб. Така че виждате, скъпи приятели, нещата са логически, просто трябва да се подреждат бавно и спокойно и да не се слагат пристрастия и емоции. Няма какво да коментирам аз по принцип днеска за други неща. Само ще сложа един красив кадър, скъпи приятели. Не мога да не го публикувам. Това, скъпи приятели,
е жената на Башар Асад, която е имала среща с момиченца по времето, с студентки, момиченца и аз, с студентки по времето на посещението си в Китай. Знаете, всички политици, политички имат такъв тип. И ето, тя е отишла в някакъв китайски университет, където там женското движение на китайския университет я посреща, най-вероятно е чела лекции, посетила ги, видяла ги, поговорили си по-женски, но виждате самата жена как изглежда, момичетата колко са радостни, че са, я среща тази жена. Изобщо като цяло виждате Китай как се отнася с Сирия и още едно доказателство, че Сирия се възвръща в световните мери и медийност. Иначе набързо, скъпи приятели, това, което искам да кажа е, днеска няма да ви досаждам с втория канал, само ще кажа наистина, ако ви харесва това, което правя, харесвайте го, коментирайте го, абонирайте се. Между другото, скъпи приятели, тук е място да кажа следното нещо. Под 30%, 27% сте само тези, които сте натиснали камбанката от абонатите. И много пъти ме питате защо не получавам известия, пишете ми налично и така нататък. Първо, камбанката не дава гаранция 100%, че вие ще получите от моя клип известия. Второ, хората, които не сте натиснали камбанката да получавате известия, не получавате известия. Затова, че ако сте абонати и ви харесва това, което правите, искате да получавате известия, когато влиза клипа, натискайте камбанката, за да може да ви подсказва, че съм на линия. Другото, което исках да кажа, искам много да благодаря на хората от Испания и от Канада. Най-вече испанците в момента станаха на трето място. Ако изключим България от хората от чужбина, вие сте на второ място. На първо място са германските ми зрители, за което благодаря. На второ място вече сте от Испания, групата от Испания расте. И най-голям ръст бяхте извън десятката. В момента сте на седмо място, сте с зрителите от Канада. Така че радвам се, че нашите съграждани от тези държави ме гледат и си гледат. Другото, което е, също така искам да благодаря на сръбските ми зрители. Защо? Защото те са и те са в топ 10, но сръбските зрители сте хора, които гледате най-много средна продължителност на моите клипове. Изключвам българските, нали, пак говоря, от чуждо езичните държави. Тоест, хората в Германия, в Англия и така нататък, средно гледате около 20 минути. Сръбските ми зрители гледат около 24 минути средно клиповете ми, което показва, че сме добре приети в Сърбия. Като цяло, благодаря на всички българи по света, които ме гледате. Наистина, канете си приятели, общувайте си там по вашите междунационални групи. Мисля, че това, което правя, не го прави никой за вас. И някакви обзорчета и анализи, които се опитваме да ги правим в някаква повърхност на дълбочина, тъй като не знаем всичките неща. Така че в общи линии това, което мога да кажа за относно ютубстването и развитието му. Сега набързо ще пусна няколко клипа. Много набързо ще се, скъпи приятели. Първият клип, който е днеска, штурм на Донецко направление. Руските формирования правят една атака, която, така се каже, взимат позиции на украинската страна. Успешна атака. Виждате, всичко върви наред. Бомби, цветове и красота. Това става въпрос под над Маринка, северно над Маринка, между Маринка и Авдиевка, Красногоривка. Там руските формирования разширяват плаца си и нищо чудно, съвсем скоро да ги видим в една по-голяма близост до самата Красногоривка. Следващото клипче е от първия мадър, който е ударен на територия, т.е. първият мадър, който е зафиксиран с хубаво качество. Знаете, няколко дни беше лошо качеството, днес излезе с перфектно качество записа, 4К деца казва.
първият ударен мадър на 82-а бригада, която е топ елита натовско оборудване. Другия клип, който съм публикувал, той го има и в Телеграма. Това е един клип, който е между работино, пътя между работино и Върбове. И това е пътя на разбитата 82-а бригада през целия път. Клипът е около 30 секунди. Се виждат ясно колоните с разбити техники, разфърлени по целият фронт. Просто страшно много техника е разбита и е разфърлена по цялото това направление. И последният клип, който съм приготвил за вас, е отново от покрайнините на Работино. Виждате момента, в който моторните машините излезат извън Работино и тръгнат в някаква посока, която не е да бягат, а веднага са посрещани от кабум и ситуацията става безнадежна за тях. Иначе, скъпи приятели, днеска бях подготвил няколко интересни материала. Какво да кажа, бях подготвил един много интересен материал за Абрамс, който днеска така и без това съм го публикувал в стената си. Само ще сложа снимката на Абрамса и ще ви кажа, че наистина може би тази сълта или неделя ще направя един отделен материал за модификацията на Абрамс, която ще бъде на театъра на военните действия, която ще наблюдаваме. И с това, което мога да кажа иначе, друго за сега няма. И последната топ новинка, за да не кажем, че ги игнорираме. В Африка най-после френският посланник беше принуден и Макрон му даде заповед да се прибира и да се изтегля. Така че в съвсем скоро време очаква се буквално близките часове той да бъде на територията на Франция. Така че Франция беше принудена с шахмат и няма как вече тотално е изхвърлена от Нигер. Това е, което можехме да кажем с днескашна дата. И така, скъпи приятели, за мен беше истинско удоволствие отново да съм с вас тази вечер. Да, знам, че клипът стана малко по-различен, но надявам се да ви харесва. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Живи и здрави, ще се видим утре. Чао, чао, спокойна вечер. Чао.